Здравейте на всички в тази чудесна неделя. Ще си говорим за Бог, за нашия Бог, Господ Исус Христос. Започвам с едно Негово послание. Той казва: не е важно какво си правил в миналото, важно е какво правиш сега. Любовта на Исус е безгранична. Той не е правил чудеса само с тези, с които се е срещал, а на всяка душа. Той ни учи да отражаваме състрадание и любов, както Него. Мъдро послание, нали? Какво е в основата на Исусовото учение? Исус работи със светии и оставя Новия завет като договор между себе си и човечеството. Господ Исус Христос не е само проводник, не е само пророк, Той е Господ. Знаете, че Той е част от трона, от Света Троица. Но най-важното е, че Той помирява Бог с хората, Отец с хората. Виждате ли каква привилегирована позиция сме ние, тези, които се молят на Господ Исус Христос? Има две основни неща, за да можете да останете в Неговото учение или под Негово влияние. Първото е да не разгаряте конфликтите. Прощавайте. Със смирение приемайте всички при нужда. Със смирение приемайте всички и при нужда се обръщайте към своя Отец. Искайте прошка за грешките, за безчувствието. Нашето убежище е в Неговата безгранична милост да ни пази от изкушенията. Предайте греховете на Господа, за да ни прости. В Неговите обятия да намериме милост, прошка, да намериме облагородяване. За Великата седмица всички знаем, че 7 е библейско число. 3 седмици е доверие към божественото вмешателство. Бог действа във ваша полза. Когато ги видите на телефона си, на часовника си, на плакат, някъде случайно, да знаете, че Бог ви вика. Бог иска да ви помогне. Бъдете благодарни. Неблагодарност е да не приемаме Словото на Бога. Благодарете за днешния ден и за всичко, което ви дава. Благодарните хора виждат чудеса в тяхната пълнота. Ние искаме да Те прославяме, Господи. Ние искаме Твоята мъдрост. Ние се молиме в името на Отца и Сина и Светия Дух. Молитвата е основен инструмент за общение с Бога и за да получиме Неговото ръководство. Какво става, когато влеземе в полето на Бога, в Неговия Дух? Той действа в нашите движения, в нашите действия. Пътят ни е пълен с триумфи и победи. Бог всичко контролира за нашето благо. Бог знае нашите страдания и нашите висши мечти. Успеха в зрението на Бога е израстването в нашия духовен живот. Бог действа за нашето благо. Бог може да издигне красотата от пепелта. Това ни помага със смелост да приемаме нашите изпитания, защото ние не сме сами. Всичко ще се сложи за наше благо и слава на Бога. Молитвата е интимна и тясна връзка с Бога.
Ние различаваме Неговия глас. Молитвата не е само да просиме, но и да се предадеме на Неговата воля. Медитацията е практика, с която даваме възможност да приемем ръководството над Бога на дълбоко духовно ниво. Ние се доверяваме на Неговата мъдрост и любов. Болката е нашето освобождение. Страданието е част от човешкия път. Трябва да го приемеме и с мъжество и търпимост. Болката ни учи на емоционална търпимост. Дава ни сила да се изцелим. Болката с мъжество и търпимост ни дава възможност за божествено вмешателство. Учи ни да търсим утешение. Страданието не е постоянно състояние. Бог е с нас на всяка наша крачка. Бог има план за нас. Страданията може да ни карат да се съмняваме в Бога, но в най-голямото отчаяние ние можем да усетим Божието присъствие. Страданието не е напразно. Бог може да използва нашите страдания, за да прояви своята милост. Съхранете надеждата, вярата трябва да е твърда, да благодариме на Бога, че ни придружава на всяка крачка, за ангелите, с които ни поддържа, подкрепя нашата вяра, сила, когато сме слаби. Бог има план за процветание. Благодарим Ти, че си наш любящ Отец и се грижиш за нас. Тези, които се молят, никога не са сами. Бог винаги е с нас. Молитвата ни свързва с Божествения източник на мъдрост и сила и ни води по пътя на любов и покаяние. Сега, първото е за конфликтите, второто е да не ги разгаряте, така направете, запазете контрол, не влизайте в тях, не отговаряйте. Второто е страха. Не се подавайте на страха, защото разтваряте тъмнината. Това е в основата на учението на Христос. Всички ние сме Негови създания, но избора е наш. Дали ще вървим с Него или ще вървиме в пътя на тъмнината, където може да има временен успех, но Неговия съд, Неговия закон е вечен и ще не стигне. Вярвам, че разбирате какво ви говоря. Бъдете здрави!